Дай комат, бре, другаро началник, че трябва да добием млеко за този смукач Цеко Цеков. Спитан човек. И да ви кажа направо, едни пияни вишни от ваша страна изобщо няма да му навредят. А разбрахте ли какво станало с Томна Гълъбова? Коя? Стомна. Оная цицорестата? Да, от Народния театър, дето игра агрономката в Кореняци. Отива през февруари на Боровец. Катери се странично нагоре по пищата с кита на краката. Обаче се допикава. Мушка се в едни храсти, прикляква и както е на ските сваля клина. Обаче губи равновесие. Ските се отлепят от снега, плъзват се надолу по склона и Стомна полита по пистата с свалени гащи. Пада, чупи глезен, но успява да вдигне клина, преди да дойдат спасителите и да запази достоинство. Иначе Резил, народна артистка, на ски по безгащи. Да, бе, да. Как пък не? Народна артистка по безгащи. Виж ми окото. На 8 март миналата година в Лом черна котка тръгва да пресича улично платно. По улицата се появява камион, натоварен догоре с стоманени листове. Шофьора вижда котката, форсира за да изпревари и с пълна газ влиза в кръстовището. В този момент там обаче пресича детската градина и шофьора набива спирачки. Един стоманен лист се схвърчи от карусерията, разбива витрината на фризьорския салон от срещния тротуар и отсича цяла редица топирани глави. Шофьора се препарира от ужас и хвърля топа в кабината. Група ударнички от такачения. Отишли да се фризират за осмомартинския банкет. Горките. Навръх празника на жената майка. Ярославские, рязанские, да смоленские места.